Здравейте, приятели! Вие сте с Ангел Фердинандо Фитнес, YouTube канала, който е специално за вас, в който ще се опитам да ви помогна по възможно най-добрия начин, на който съм способен, за да постигате вашите цели в фитнеса и с вашето здравословно състояние и добър външен вид. Днешното видео е за тези от вас, които са решили да стартират фитнес, но реално не знаят как. И противно на това, което очаквате да ви кажа, просто започнете да ходите да тренирате, ще ви кажа нещо друго. Първо, трябва да оправите две неща. Това са съня и инсулина. Голяма част от населението има проблеми с съня и най-вече от към стрес. Примерно имате малко дете, за което ставате нощта се грижите или премисляте много проблемите си през изминалия ден, за следващия ден как ще сте на работа, как ще си постигнете таргети и така нататък. Нали? Общо взето ние самите си вредим и ние си пречим на съня. Не знам как бих могъл да ви посъветвам да се справяте с самия стрес, това трябва самите вие да си го откриете, но реално погледнато не се притеснявайте за нещо, което не зависи от вас. Като казват древните стоици, общо взето съня е по-важен от всеки проблем на работата ми. Повярвайте ми. Когато здравето е зле, всичко е зле. Нали знаете този израз, когато сме здрави имаме 99 проблема, когато не сме здрави имаме само един проблем. Оправете съня. Не се тъпчете много с храна нощес. Под нощес си имам предвид, когато се приберете от работа, да се наядете и след това да стават нощески да ядете и така нататък. Това също много влияе на съня по ред причини. Другото нещо, не гледайте толкова до късно филми или не скролвайте толкова в тези социални мрежи. Няма да избягат, повярвайте ми. Един рилс го харесваме по някаква тема, която ни е окей, интересна. Алгоритъма вижда какво сме харесали и започва постоянно да ни дава такива рилсове по тази тема и нас ни е интересно, гледаме изведнъж часовника, доста много 2 часа. Спиме 4 часа и на следващия ден сме дроп. Така че всичко опира до вашите навици. Вредни, полезни. Ако са вредни, направете всичко възможно да ги превърнете в полезни. Нали така? И инсулина. Инсулина също така се отрегулира главно с съня, но също така и разбира се с храната, която консумираме. Ако прекаляваме с сладките неща, въглехидратите, газираните напитки с захар, общо взето с захарта и тестените изделия като цяло, инсулина ще е висок, а висок ли инсулина не можем да сваляме килограми. Така че на трето място също да добавя диетата. Удържете сладките неща и захарите като цяло. Без значение дали са в някаква храна и в напитка. Другото нещо, внимавайте с тестените изделия. Също дори да нямат захар, те също повишават много инсулина. Също реди се други храни повишават инсулина, защото те имат гликемичен индекс. Тук вече процесът е малко по-сложен. Но за вас като за начало най-добрият вариант е просто да не го мислите толкова много, да отдръжите сладките неща и да намалите тестените изделия, поне ако не можете да ги спрете напълно или обратното. Всяка една стъпка, дори малка, в правилната посока е окей. Така че, както казах, съня и инсулина. Ще се опитам видеята да са по-кратки, ще има, разбира се, такива, като ще се разискват малко по-сериозни теми, не че тези не са, но на други се изисква малко повече внимание. На тази може да се обърне много, но не искам да изпадам в толкова големи подробности, особено за хора, които си нямат и понятие от хранене, от тренировки и така нататък, защото объркващо на едно видео да си изстрелят цялата тази информация. Ще ви дам няколко бързи съвета. 1 час преди лягане никакви телефони, телевизии и така нататък. Гледайте да се нахраните поне 3 часа преди лягане. И не пийте много вода преди лягане, защото това може да ви накара да ставате нощес, което също нарушава съня. Мислете за хубави, приятни неща преди да се спите в тъмна стая, без телефони близо до вас, трябва да са далече. Всяка една техника е изключена. Телефона, ако той ви е единствения вариант да ви буди сутрин, просто го оставете малко по-далече. Температурата в стаята нека да бъде между
17 и 20 градуса, не повече. И това е за съня. Стремете се между 6 и 8 часа да спите. А инсулина, както вече казах, внимавайте какво ядете, най-вече преработените храни, бързите храни, които са бургери, пици, дюнери, палачинки и така нататък, нали? Не казвам да ги спрете абсолютно за винаги. Един път в седмица може да хапате някои от тези любими вредни храни, но едно хранене само, нали? Не целият ден да плюскате. Направете тези две неща, след което вече обмислете варианта да започнете на фитнес. Да ходите или пък, ако фитнесът не е вашето, някакъв вид друг спорт. Може да е плуване, може да е колоездене, тенис, общо дето каквото искате. Нали? Важното е просто да имате активност. И когато правите тези първите две неща, съня и инсулина, и започнете след това да спортувате, нещата ще се наредят. Разбира се, ще трябва да учите още доста самия процес, за да постигнете желаните резултати. Но все пак за това съм аз тук, за това си моите колеги, които правят видеа и се опитваме да ви помогнем, защото лично аз приемам при сърце, когато работя с някой клиент, нали, неговите цели стават мои цели и аз ги мисля много. Искам да постигнете резултатите и да сте добре. Да ви научат да тренирате правилно, без риск от наранявания и травми, да се научите да се храните правилно, сами да си изграждате хранителните режими и тренировъчни планове, реално погледнато сами да сте си треньори. Ако ви трябват насоки, може да се свържете с мен, ще сложа линк долу в описанието към моите социални мрежи за консултация. Също така предлагам и една безплатна първа тренировка, когато се видим на живо някой фитнес в столицата, предимно в YC Next Level. И след това, разбира се, може да работим заедно. Не забравяйте, че всичко зависи от нас, дали ще бъдем успешни или не, и от нашите навици. Навиците ни определят като личност и като хора. Особено с нашето здраве. Подобрете навиците си, елиминирайте лошите и усвоете нови полезни. Надявам се да съм бил полезен. Ако така, дайте един лайк, абонирайте се и до следващия път. Не забравяйте, когато всичко отиде по дяволите, вие отидете да тренирате. Ангел Фердинандов. Аут.